Относно компроматите за миналия епизод, че съм проучавал терена преди да отида и заснявам филма, сега ще ви покажа как мога да оцеля сред природа, в която изобщо си нямам идея къде съм. Това момче над мен ще ме локализира и ще ме изпрати на очудващо място. Чувствам се застрашен. Изобщо си нямам представа къде се намирам. Обаче и слънцето лошо, че не се вижда. Затова ще се наложи да използвам едно нещо, научено от пехотинците. Да разбера посоката. Заставам срещу вятъра и почвам да правя въртеливо движение с едното си рамо. Не ми ли настръхнат косъмчетата на врата? Ще трябва да извада компас. За жалост трябва да използвам компас. Показва ми, че север се намира в онази посока. Следователно ще вървим на юг, както винаги правим. Раницата. Доста опасна местност, както забелязвате може би. Намирам препятствие на пътя си. Една огромна скала, която мисля, че ще е по-добре да прескоча, отколкото да обиколя. Мисля, че по-малко време ще ми отнеме. Трябва да потърся въже. Това е от миналия епизод от парашута ми, ако не забелязвате. Захвана се здраво. Да опитаме да изкачиме скалата. Мисля, че си изплъзвам и ударът ще е фатален. Мисля да махна екипа си първо. Скачам! Много лош удар. Благодарение на моето обучение знам как да падна. Изкачването беше успешно. Трябва да бъдем благодарни за това, че нищо не се знае. Продължаваме в посока. Надявам се да няма повече такива препятствия и всичко да върви нормално. Имам информация от екипа ми, че се намираме на територията на Аляска и хубавото е, че слънцето тук изобщо не залязва, но бързо ще се наложи да намерим храна и вода, защото е много фатално положението. Вау! Погледнете това дърво. Може би ще намеря храна. То е познато с наличието си на диви кокошки. Те правят гнезда горе и винаги остават по едно от яйцата си да стои. Трябва да си скачиме горе.
Ще моля екипа ми да се отдръпне. Ох, нали? Ти си глава. Сами вижте яйцето от птицата. Да се огледаме и ще го открадна. О, погледнете. Погледнете какво красиво яйце. Но ще се наложи да слезна сега. Доста висок. Дроп. Дали ще има пак падане? Надявам се не. Добре. Погледнете тези очила. Вижте ги добре. Те са ми подарък от генерал Маккувър. От Call of Duty. С тях може да се свари каквото пожелаеш само с поглед. И съсредоточаване. О, гори! О, истина. Сега ще го опитаме яйцето, като го щупиме на моя колега от главата. Погледнете какво съвършено сваряване само от едни очила. Представяте ли си, ако имахме котлон в наличност? Почти обелих яйцето, което изглежда доста вкусно. Тази част се изхвърля. Жълтъка е отровен. И ще го дам на асистента! Няма да го дам на асистента. Страхотна част. След като надбавих храната си, ще трябва да набавя и вода. За тази цел ще използвам тези две пръчки, които ще ме насочат къде има вода. Тази пръчка почва да удара и да чупи другата и ръцете почват да ми се въртат. Мисля, че посоката е тази. Тук трябва да има вода. Изключително забързани станаха пръчките. Вода! Погледнете каква находка само ме доведоха пръчки. Погледнете колко много вода имам да използвам за напред. Южен склон, 2005 година. Да, добра находка. Ще ми е нужна. Вървя вече от 2 часа по този стръмен наклон. Не може да си представите колко ми е трудно. Дори екипа ми не може да си го представи, защото те използват помощни средства. Доста път ме чака. Оказа се не е чак толкова трудно изкачването на наклона. Мина добре за мен и екипа ми. Къде ще пренесувам? Погледнете тази чешма, създадена от майите 50 000 години преди Христа. Какво качество! Какъв съвършен дизайн! Това не може да е построено от хора. Повярвайте. En el matador nacen barracas. Si hablamos de matar, mis palabras matan. No hace mucho tiempo que cayó. Mato da pie. Погледнете на там. Това, мисля, че се шопи приятеля му. Тихо. Ще будиш?
да отмиеме кръвта. Доста съм оплашен от тази ситуация. Имахме късмет, че те бяха пияни. Малко. Мисля да се готвя за лягане. Обаче има прекалено много комари. И покажа една техника как да не ви хапат. Сега ще видите метода. Погледнете какъв нож. Едното парче е готово, другото изпадна. Така, взимаме двете краставички и крем. Още едно от парчетата е тук. Качваме се на мястото за лягане. Вижте какъв удобен креват. Така, готов съм с маската, остава само тези две неща. И може да сте сигурни, че комарите няма да ви притеснят цяла нощ. Вау! Това слънце 24 часово ме убива. Изобщо не можах да спа, но за мой късмет комарите така и не ме нахапаха. Както ви обяснях за маската, тези краставици също така са и доста хранителни. Приятни на вкус. Сега ще направя сутрешната си тренировка с този колан, спечелен от морската пехота от мен. Ще ми трябва съдействието на моя екип. Колега, добър удар! Да продължиме с спасяване. След тази тренировка ще ми е нужна глътка от тази ракия, открадната от шопа и приятеля му. Добре ми дойде това малко ракийче. Продължиме. Успеем. Сега ще направим една малка стрелка. Ако минат хора, да видят и намерят на къде съм тръгнал. Ще гледаш... Пождая, ето. Доста видима, макар че мен ми се виждат и 3 стрелки. Така. Продължаваме. Но първо да си взема багажа. Продължаваме напред. Имам страшно главоболи. Тая шопска ракия беше много силна. Сами видяхте, че няма как да оцелеете в Аляска. За жалост аз не успях.